някой развали, да знаете, разваляме старта. 4 минут начало. Път наблюдение. Айде, Сурай. Аркиче. Я направи кабазурна направо. Значи казах ли ви при старта ще ви спра? Ама Рирка Коптонгли. Казвам ти има старт машина. Къде е компарс на Англи? Затова сега ще ви докарам тежка категория. Анито тук ли е? Значи вие що много знаете и сега ще разберете. Щом компарс е тук при старта Англи? Ани, заповядай при нас. Моля те изгаси цигарата, тук ще запалим... Още по-тежка ще сте. Нищо не съм се объркал, точно съм даже. Искаш? Тя така играе, ти не знаеш. Значи ти искаш тежката категория. Демек тия нищо не са. Сега ще видиш. Калинке! Калинка тук ли е? Тя замина ли си? Ани оттърва са днеска. Ето я. Не можа да се оттървиш. Айде същото.